Бързо производство за хулиганство след скандал избиване е образувано в районно управление Нови пазар. Снощи около 20:30 часа двама 19-годишни жители на село Стоян Михайловски разбили пътната врата и влезли в къщата на 40-годишен мъж и 39-годишна жена. Заради стари кавги скандалът започнал, който прераснал в сбиване. При боя пострадали всички. Нападателите били откарани с линейка в шуменската болница. След преглед са освободени за домашно лечение. От жилището е иззета брадва и дървена тояга. Образувано е досъдебно производство.